Питаме непознати хора дали може да се абонират за нашия канал. Част 2. Здравейте! Здравейте! Може ли да се абонирате за нашия YouTube канал? Да. Трио е Мадара Марти на английски. И какво има във вашия YouTube канал? Повече шортс. Шортс? Или видеоклип. Айде, елата, покажете, ние сме възрастни хора. Как се абонира? Тук? Айде, давай. Взимайте телефона, абонирайте се. Абонирайте ни. Да. Това ли е? Тук. Ние ти искаме тук. Така ли? Изчакайте да покажем на камерата. Ето тук. Съдействай ми и на мен. Добре. Ето. О, Боже. Ето, чакай, къде? Тук. О, Боже, къде да се води? На камбанка, може би. Ето, наистина се абонираха. Добре. Чао!